Само надейте да плачете, защото и аз ще се разчувствам, и аз ще се разплача. Няма много мъж, ще се държа, не чувстваш. Да, да, чувствам, аз усещам. Много ме развълнувахте, деца, много ви благодаря. Поделихме Коледа с хората, които имат нужда от малко внимание и грижа. Вие ме направо изненадахте, бе. Това е голямо внимание към мене. В нашата кампания Споделена Коледа раздадохме храна и електроуреди на самотни възрастни хора, които живеят в села в Софийска област. Как ще празнуваш ти? Имам. Ще сама. Но съм си сама, да. Искаме да благодарим на всички наши партньори, които направиха тази кауза възможна. Това са бензиностанция, Авиа, Престиж и Сити Кеш. За кампанията ни помогнаха и нашите приятели от социалните мрежи на БНТ. Смятаме, че доброто трябва да бъде споделено, затова се включихме в инициативата. Надявам се, че по този начин сме стоплили сърцата на хората. Еми, бабо Гино, в коледните празници! Ама това е изненада, откъде, от кого? Еми, ние от гласа на София ви носиме за Коледа да имаш. Ма вие ме направо изненадахте, бе. Това е голямо внимание към мене. Заслужаваш го. Реших да се зарадваме с един подарък, така по случай празниците. С удоволствие ще ги приема най-вече донесъл заради усмивката, заради широките сърца. Как си, бабо Генке? Как? На колко години си стана? На 89,5. Тук искаме да те зарадваме за коледните празници. Сме ти донесли електроуреди, малко храна, тук малко сладко. Здравей! Искам да те зарадвам по случай празниците. За Коледа. За Коледа. Всички да сме живи и здрави, това е най-важното. Едни хубави, споделени празници. Честито Коледа, да. Честита Коледа, да. Само лед ме е сняг. Само сняг липсва. Да. Ще дойде снега, да. Ще дойде. Как ще отпразнувате Коледа? Ще отворя църквата, да запаля свещички за Рождество Христово. Направих тиквини, зелник. Чета на семита по един роман, два вестника. Четеш? Да. Да. Сама съм, но не се чувствам самотна. На колко години си? 92,5. А все така да си жизнена и с млад дух. Дядо Стефане, дете съм си. Здрасти, дядо Стефане. И какво ни носи на сам? Носиме ти подаръци за Коледа. Аре. А, вафлички Траяна, той най-много си ги обича. 93 години ставам, се пихаща млади хора. Ще има въздействие, особено по селата, много. Не зачетат старите хора, ама... Дай, трябва да ги зачитаме старите хора. Ще разбират, като по-старят някои. Как ще празнуваш Коледа? Тук. Няма проблеми. Ама здраве няма. Какво би пожелал на хората за сега, за Коледа, за случай празниците? Здраве, най-много. Това е най-важното. Нали, какво болнишно, на легата никога. Опитваме се да така да зарадваме хората за празниците. Пожелая весели празници. Мога ли така само да седна малко до тебе, да те прегърна? Да. Мами, да ти се, мами. Ей!
Извинявайте, че тук моята канцелярия е малко шашнала. Супер е! Ето ти да си вземеш сладичко. Добре, браво на вас, бе! Чао! Здравей! Здравей! Заповядай! Боже мой, ама защо сега, бе, Боже мой, не дейте така? Защото са празници, всеки заслужава така да му се дели някакво внимание. Момче, ти откъде си? Аз съм в София. Аз също съм от София. Как реши да дойдеш да живееш тук? Бях принудена общо взето, защото не можех да си отоплявам жилището. Искам не, аз не искам да влизам вътре, не искам да ме черпят, искам просто да мина, да ви видя. На една прегръдка съм доволен. О, Боже мой, само... мило дете! Не толкова много ме тръгнихте с мене. Само не дейте да плачете, защото няма, аз се разчувствам, аз се разплача. Няма, много мъжки се държа, не чувстваш ли? Да, да, чувствам, аз усещам. Много ви благодаря. Някой път, ако имате случайно да. Възможност, убийте се, елате за малко. Ще се убия. Ако имаш пасела, моля те. Ще се спра в тази къща. Добре. Благодаря ти. Да споделиш Коледа не значи просто да дариш вечеря. Споделената Коледа е време, прекарано с хора, чиято усмивка зависи от нашето внимание и грижа. Тогава храната е просто повод за един самотен възрастен да сподели скъп за него спомен. Даряваме топла вечеря за сърцето.